Гнездото на усите. Продължение на скелети от гардероба 2. Публична декларация и жалба и волеизявление до президента на Република България. Копие до министър-председателя на Република България. Копие до МВР на вниманието на министъра на вътрешните работи госпожа Румяна Бъчварова. Копие до министъра на правосъдието. Копие до Софийска градска прокуратура във връзка с преписка на Върховна касационна прокуратура на Република България с изходящ номер 7538 от 12.3.2015 година във връзка с жалбата ми номер 7538 от 2014 до главния прокурор на Република България господин Цацаров. Копие до главния прокурор на Републиката господин Цацаров. Копие до Върховна касационна прокуратура на Република България. Копие до Репил Пирдоп и копие до всички акционери на МТБ Еврокапитал АД. Правно основание. Член 45 от Конституцията на Република България във връзка с всички жалби до президента на Република България и министър-председател на Република България във връзка с писмо с изходящ номер 7538 от 12.3.2015 година на Върховна касационна прокуратура до Софийска градска прокуратура по компетентност и копия от писмото до мен чрез съпругата ми Лидия Караиванова Димитрова, Лидия от Ветало, във връзка с жалбата ми до главния прокурор на Република България господин Цацаров, президента на Република България, министър-председател на Република България във връзка с член 35, член 19, 12, 13, член 6, член 4 и член 5 от Конституцията на Република България във връзка с престъпление по член 282, член 143, алинея 1, 2 и член 15 от Наказателния кодекс и на основание Закона за медиите. Публична декларация, жалба и волеизявление. От мен, поет-композитор Митко Енчев Димитров, ЕГН 5103035868, бивш кандидат за президент на Република България през 1996 година, председател на партия, а сега гражданско движение Обединение за запазване богатството на България, председател на Национално движение Ред, председател на надзорния съвет на МТБ Еврокапитал АД София, регистрирано в агенцията по вписванията с удостоверение с изходящ номер 2010-10-29-11-5940 от 29.10.2010 година, регистрирано в Централния депозитар на Република България, изпълнителен директор на Международна фондация Мисия СОС, вписана под номер 003 от 06.02.2002 година Министерство на правосъдието с нотариално заверено генерално пълномощност номер 3401 от 19.09.2003 година от нотариус Маргарита Перосанова, град София. Борба с бедността, безработицата, корупцията, изнудванията, защита на човешките права на отчет на президента на Република България по Конституция и по закон. Неправителствена организация, практикуващ търговско и наказателно право от 30 години на територията на Република България, частично Европейския съюз и косвено Украйна, член на Музикатора АД София и член на политическа партия ГЕРБ, чрез съпругата ми Лидия Иванова Караиванова с настоящ адрес Златица, Лидия от Ветал. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър-председател на Република България, уважаема госпожо министър на вътрешните работи, уважаеми господин министър на правосъдието, уважаеми господин главен прокурор на Република България, уважаеми прокурори, съдии, директори на дирекции на МВР и всички в държавата. Уважаеми дами и господа, акционери на МТБ Еврокапитал АД София, регистрирано в агенцията по вписванията с удостоверение с изходящ номер 2010-10-29-11-5940 от 29.10.2010 година, регистрирано и в Централния депозитар на Република България. Обръщам се към всички вас, тъй като търпението ми като мирен гражданин на Република България преля чашата на доверие
доверието ми към вас. От беззаконият, хаоса, корупцията, непризнаването върховенството на Конституцията и на закона и лошата координация между вашите институции, които може би поради неграмотност или непознаване на законите ни вършат беззаконие, поръчкови, порочни актови и създават ябълката на раздора или както се изразява френският посланник, гнилите ябълки, като бавят жалби до тези институции, укриват ги, нарушават сроковите по тях и поради лошата координация между институциите в държавата ни се сещат едва след 1 или 2 години от подаването на жалбите от граждани, че е имало такава жалба, ако им е угодно, и започват да вадят скелети от гардероба, както се изразява главният прокурор господин Цацаров, при положение, че въпросните жалби са обединени в Министерския съвет под обща преписка с номер 7209 от 2014 година и са отдавна прекратени по мое настояване и искане, тъй като аз съм жалбоподателя, а не тези жалби да са против мен. В този смисъл се жалвам първо към президента на Република България и министъра на вътрешните работи госпожа Румяна Бъчварова, а именно. На 23 месец, март месец 2015 година, на вратата на дома на съпругата ми в град Златица, Лидия Иванова Караиванова Димитрова, Лидия от Дветало, към 15 часа според нея се явяват 2 неизвестни лица, единият униформен полицай и една млада дама, и настояват да разговарят с децата ни, като първо това е в нарушение на закона, тъй като знаете, че по закон разпис на малолетни деца става само в присъствието на родител. А по това време съпругата ми е била за малко до близкия магазин за хляб. И децата, тъй като са възпитани, са отказали да разговарят с тях, а едното дете е и на 14 годинки. Малко по-късно децата се обаждат на майка им и тя тръгва да се прибира към дома. Но тя забеляза въпросната кола на МВР и когато съпругата ми тръгва към дома си, въпросната полицейска кола я подминава и спира пред нея, като въпросните лица слизат от колата и без да се представят по закон, както се полага, и без никакви отличителни знаци по закон, са настоявали да разговарят с нея. На въпроса на съпругата ми към тях: господа, вие от кое районно МВР сте? Те са казали, че ние сме от Репел, Пердоп. И са казали също така: президента на Република България иска да разговаря с съпруга ви, но тъй като той няма адрес, моля да ни дадете телефона му, за да се свържи той с него и, забележете, да му изпрати призовка. Мъчена хаос, което окончателно шешардисало съпругата ми, тъй като президента и неговата институция нямат конституционни права да се занимават с оперативна дейност. Забележете, оперативна дейност. Това е от компетентността на МВР и т.н. Тогава съпругата ми ги попитала: имате ли някакво законно право и носите ли някаква призовка или документ, по който да се вижда, че по закон търсите връзка с съпруга ми? Те са отговорили, че нямат такъв документ. Просто дайте телефона му, за да се свържем с съпруга ви. Тя още веднъж ми казала, че тя е конституиран пълномощник на съпруга си и им е дала своя телефон по закон и е казала, че ще разговаряте по всички въпроси чрез мен с съпруга ми по закон, тъй като аз съм конституиран защитник и адреса, който е посочен във всичките жалби, е моя адрес. Адреса за кореспонденция, който е посочил и съпругът ми, поет-композитор Митко Енчев Димитров. На този адрес той и аз получаваме кореспонденцията си и писмата си от МВР, съд, прокуратура, министерства, общини и други и други. Съпругата ми обаче се усъмнила в тяхната лоялност и дали в
всъщност те наистина са законни представители на властта и на МВР и най-вече говорят от името на президента на Република България, представете си. И то представете си, че той щял да връчва призовки, това е просто някакъв кошмар. Лично президента щял да връчи призовка. Как така? Нали има конституционни права, нали има неговата власт е ограничена, той не е оперативен работник. А и самата тя писмото ми сподели, че много се съмнява, че въпросните полицаи са от Репил Пирдоп, тъй като там в Пирдоп и град Златица местните имат някакво особено наречие и когато дойдат пришелци от други градове, се познават по диалекта. Но не само това. От Репил Пирдоп съмнението на съпругата ми се потвърждава и факта, че ако този или тези въпросни полицаи са пратени от Репил Пирдоп, то той и те би следвало да са запознати и да знаят, че има направени промени, постъпки за промени в адресната пререгистрация на съпруга ми по закон и че вече има пуснати искания за получаване на служебна справка от първо РПУ в София за пререгистрация на нов адрес и ако това посещение е по нареждане на началника на РПУ, господин Пресов, то тогава този полицай и дамата нямаше да искат адрес и телефон за връзка, тъй като нейните телефони и всички писма, и жалби, и възражения, волеизявления и така нататък са винаги адресирани и до Репил Пирдоп, забележете. Трябва да се знае, че тази жалба до президента на Република България не е заведена от мен в администрацията на президента, а от комицата ми госпожа Тодорка Герова от село Равно поле. И то може би с най-добри намерения, вероятно за да помогне на дружеството и да изплува истината за мен пред обществото, тъй като тя е и заместник-председател на надзорния съвет на МТБ Еврокапитал АД град София. Очудващото в този случай е, че ако тези полицаи и полицайка не са били от Пирдопското МВР, как тогава са разпознали съпругата ми, при това, че тя е била облечена с зимно палто, шапка и загъната с шалове, тъй като навън е било доста студено. Как все пак се е разпознали? Тя изказа съмнение, че някакъв местен таксиметров шофьор най-вероятно е посочил съпругата ми и е насочил полицаите към нея. Явно мафиотските кръгови в държавата ни и в МВР продължават да действат необезпокоени от смяната на новият си шеф госпожа Румяна Бъчварова. За съжаление. В този случай тук явно става дума за престъпна схема, която се разиграва най-вероятно без знанието на министъра на МВР, на президента може би и на началника на Репил Пирдоп. И може би по поръчка на някой, който не е наясно с настъпилите промени по тези преписки. И отново се вадят скелети от гардероба, както се изразява главният прокурор господин Цацаров. Явно някой много, ама много иска да освети моето дарение към целия български народ и да ме забатачи, както направиха и с патриарха и Светия Синод. Накараха ги да замълчат за дарението ми към православната църква. 90% от насрещните ми вземания по договорите ми с Украйна за срок до 30 години. Като провалиха и трите големи енергийни проекта, както се изразява генерал-лейтенант доктор Бойко Борисов. А тези проекти, забележете, трябваше да станат с акциите на МТБ Еврокапитал АД София, без да се изискват допълнителни държавни гаранции, но по тяхна вина всичко се провали. Уви. До кога бре? Президента на Република България от кога стана и полицай и раздава и призовки, то бива некомпетентност и лудост, но цял бивол за мизе. Не бива, е казал българския народ. Дами и господа, не е ли време да поушетате къщичката си,
както се изразяваше бившия министър на вътрешните работи господин Цветан Цветанов, и да се освободите от гнездото на усите в системите ви. Тези хора са недостойни и петнят авторитета ви пред народа, обществото, Европейския съюз. Не го ли разбрахте? До кога ще ги търпите да ви излагат? Ние не сме ви дали власт да ни тероризирате, да всявате нетърпимост, дискриминация, да се подигравате с нас и с обществото ни. До кога? Тук искам и да похваля все пак, че има и достойни служители на реда в МВР. В случая имам предвид господин Пресов, шеф на РПУ Пирдоп, който явно не се е подал на евентуален натиск отгоре, както се изразяват в МВР системата, и не е допуснал да бъркат в касичката с класифицирана информация и не е предоставил на мафиотските кръгове в МВР. Браво! Един достоен човечец. Дано да не съм се заблудил. Вярно е, че една птичка пролет не прави и все пак е признак, че пролетта ще дойде и в МВР. Дано само да е истинската, а не да е от типа на арабска пролет, както се има предвид заселването на България с бежанци, което е бомба с закъснител. Може да ни изиграе лоша шега, господа власт имащи. Бъдете внимателни, тези хора са непредсказуеми. За тях важат други закони, законите на исляма, а там не се знае. Обръщам се и към всички вас във връзка с писмо с изходящ номер 7538 от 12.3.2015 на Върховна касационна прокуратура до Софийска градска прокуратура по компетентност и копия от писмото до мен, че съпругата ми Лидия Караиванова Димитрова във връзка с жалбата ми до главния прокурор на Република България господин Цацаров във връзка с член 35, член 19, 12, 13, член 6, член 4 и член 5 от Конституцията на Република България във връзка с престъпление по член 282, член 143, алинея 1, 2 и член 15 от Наказателния кодекс, тъй като през доста дългия период от това време, от датата на подаването на жалбата ми до главния прокурор с входящ номер 7538 от 24.06.2014 година, забележете, и презаверена с нов изходящ номер 10378 от 2014 до Софийския градски съд по компетентност и до получаването на това уведомително писмо за прехвърляне на жалбата ми пак по компетентност, забележете, на Софийски градски съд, само че вече с пак стария номер 7538, само че забележете е с нова дата вече от 12.3.2015 година. Почти една година по-късно намирам, че това време за пътуването от първата до втората институция е в нарушение на закона, тъй като става въпрос за цели 10 месеца, през които по същия този казус има образувани преписки в Министерския съвет на Република България, в МВР и други, обединени от общ номер 179209 и прекратени с уведомително писмо 1709 от 14.10.2014 година на Министерския съвет на Република България до мен и по мое искане, в което ми се съобщава следното, а именно, че във връзка с сигнала по преписките, обединени под общ номер 179209, съобразявайки се с вашето искане, прекратяваме движението на преписки с номер 179209 и така нататък. В този смисъл намирам действията по моята жалба за доста и странно закъснели, тъй като тя беше пусната, за да прекрати всички порочни съдебни актове и фалшиви дела срещу мен и предполагам, че това се дължи на лошата координация, закъснението между държавните ведомства и правосъдната ни система в Република България, за което ясно говори, че
уж е пренасочена преписката с нов изходящ номер 10-378 от 2014, а последствие днес се оказва, че тя пътува от едната институция до втората пак, само че с стария изходящ номер 7538, с която е влязла и при главния прокурор. И само че с нова дата от 12.3.2015 година. Доста дълъг период. Доста. За изпращане на жалба по компетентност, което е със съмнителен характер. Едва ли не след 10 месеца мълчание някой пак извади скелетите от гардероба, както се изразява главния прокурор, и се сети, че имало пусната жалба до главния прокурор на Република България. А къде беше досега? Вече има настъпили промени, описани като извършени престъпления в въпросната жалба и прекратени по мое искане, с цел да се избегне саморазправата с членове на ДПС, участвали в престъпления против личността, отвличане, отграбване, побой, тежки телесни повреди, опит за убийство, изнудване от българо-мухамедани с ромски произход, лъжесвидетели при това в фалшивото поръчково дело СРС, което може да бъде и повод за етнически конфликт в държавата ни или ромски джихад, както го казват. В този смисъл искам да ви уведомя, че има, господа, настъпили промени по въпросната жалба, тъй като тя е адресирана и до всички държавни и правни институции в Република България и е настоян за следното, а именно движението по въпросната преписка при вас, Софийска градска прокуратура, по повод на моята жалба с изходящ номер 7538-2014 и от 12.03.2015, още веднъж настоявам да бъде прекратено, в случай, че въпросните порочни съдебни актове, посочени в жалбата ми, са прекратени, тъй като по мое настояване искане аз самият съм декларирал в публичното пространство чрез волеизявление и писмата си до министър, председатели и до всички институции, включително и до главният прокурор на Република България, че спирам всякакви преписки срещу тези закононарушения и няма да съдя никой, тъй като евентуално движение по тези преписки и по тази преписка е свързано с осъждането на хора от ДПС и от ромски произход, а и на български граждани са акционери в МТБ Еврокапитал София, подведени да лъжесвидетелстват от съд, прокуратура и МВР. Това ще създаде конфронтация, нетърпимост, породени от незаконните действия на съд, полиция и прокуратура и застрашават етнически и граждански мир в Република България, което е обяснено в моето обращение до българския народ, публикувано в интернет медиите и писмено обяснено в кореспонденцията ми и жалбите ми до всички държавни институции, включително и съдебната система в Република България и до главния прокурор на държавата ни. Но явно в съдебната система и в МВР има хора, които май искат да бъде нарушен етнически и граждански мир в Република България и за това започват да вадат скелети от гардероба. Дано да не съм прав. Но искам да се знае от всички акционери на дружеството и от всички граждани на Република България, че аз в никакъв случай не съм абдикирал от задълженията си като председател на надзорния съвет на дружеството МТБ Еврокапитал АД София и не съм нарушал законите и със силата, дори и не бягам от отговорност относно написаното решение в Държавен вестник брой 150 страница 115 от 2002 година, в който Държавен вестник се съобщава за взетото решение на надзорния съвет на дружеството във връзка с предстоящо общо събрание на акционерите за увеличението на уставния капитал на дружеството чрез продажба на акции на трети лица чрез договори за доверително управление на ценни книжа. В този смисъл държа да се знае, че моят доклад пред общо събрание на акционерите на дружеството, преди да се качат акциите в Централния депозитар на Република България, беше умишлено скрит от общо събрание през 2006 година,
от управители доцент Рандапел, господин Кьосев, господин Аврашев и Пламен от Варна, тъй като явно апетитите на някои хора бяха да си присвоят акциите от дружеството за себе си, като Пламен е казал пред вас, че такова понятие ДДУЦК, доверително управление на ценни книжа, Централният депозитар не признавал и нямал такова понятие въобще, с което са подвели всички вас акционери на дружеството и са ви принудили да приберете акциите си вкъщи. Не сте ги предоставили по подписаните и заверени договори с Украйна за 20 милиарда лева за срок до 30 години. И едва сега разбирате, че доверително управление на личния портфейл и то индивидуално има такава практика и то в Централния депозитар на Република България и съществува, което доказва моята лоялност към всички акционери в дружеството, че аз не съм ги подвел, а те сами са провалили подписания договор с Украйна за 30 години, по който всички трябваше да получаваме по 50% от печалбата след приспадане на разходите и по 3,8% наем от този договор. Но, уви, първопричината за това разминаване е незаконните действия на съд, полиция и прокуратура и заставянето на акционери да лъжесвидетелстват по поръчка от отдел Софийски районен съд, набрани незаконно от акционерната книга на дружеството, тъй като те станаха причина аз да не мога да присъствам и на това общо събрание на акционерите и съм без лични документи вече 14 дни. Второ, алчността и лукавост са втората причина от страна на крупни акционери, които се надяваха аз да бъда осъден и акциите да останат за тях, но уви. Трето, имаше и такива акционери, на които няма да цитирам имената им, но бяха лъжесвидетели с големи искови към мен в Софийски районен съд, макар че бяха си продали вече акциите едновременно на по 3 души преди да станат акциите безналични, а Пламен от Варна им прехвърли още толкова акции, не знам защо. Необяснимото мълчание, четвърто, на всички акционери по тези поръчкови и фалшиви дела, вместо да ме защитят и да потърсят наказателна отговорност срещу незаконните действия на съд, полиция и прокуратура в нарушение на член 35, член 19, 12, 13, член 6, член 4 и член 5 от Конституцията на Република България връзка с престъпление по член 282, член 143, алинея 1, 2 и член 15 от Наказателния кодекс, те си траеха и чакаха моят край от лудницата или в гроба. Ето защо аз ви заявявам, че не съм нарушил законите и Конституцията на Република България, а вие, господа акционери, не сте си изпълнили договора с Украйна за 20 милиарда лева за срок до 30 години и да си получавате дивиденти от печалбата и наема срещу ценните книжа, а се подведохте по управителни съвети и други трети лица. Имате си акции, работете с тях. Има и други, които работят с техните акции от дружеството. Въпреки всичко, аз прекратявам всички наказателни преписки, отказвам да съдя, който е да е било. Въпреки че заради вашето лицемерие и беззаконие, аз не можах да отида дори и на погребението на майка ми, Жена Илиева Захариева от град Сливен, която беше убита най-вероятно от неизвестен извършител, който ни мрази. Заради вас и заради тормоза, поръчан от вашите господари, поръчители, вашите лакеи от Социалното министерство под ръководството на госпожа Нейкова, притесниха майката на съпругата ни и умориха след болнично лечение, като предизвикаха инфаркт и смърт чрез притеснение, при положение, че съпругата ми ги беше предупредила чрез писмо да ни я притесняват, тъй като излиза от болницата с уведомително писмо,
За мене това си е поръчково и преднамерено деяние срещу болен човек с цел предизвикване на фатален край с летателен изход. В каква държава живеем, Боже мой! Искам да се знае, че тази преписка с номер 7238 от 2014 година по моя жалба до главния прокурор на Република България е за прекратяване на фалшивите поръчкови дела, а не да съдя и да съдя някой от вас. Лошата координация, господа, между институциите и правната ни система в държавата е причината най-вероятно за тази закъсняла преписка и за преодоляване на статуквото, самоуправството във властта в Република България. В този смисъл намирам умишленото забавяне за мълчалив отказ от първо РПУ София да ми се издаде документ служебно удостоверение на основание член 133 от НПК, който ми е нужен, за да упражня правата си по член 35 във връзка с член 42 от Конституцията на Република България и правата си по член 242 от Търговския закон. Разберете, господа, че ако продължавате да водите тази преписка, ще трябва да съдите сами себе си и да ме обезщетите за нанесени щети, вреди, пропуснати ползи и провалени договори с Украйна за 20 милиарда лева за срок до 30 години. Заведен и апостилиран в Министерството на правосъдието и в Външно министерство. Това са много пари, 20 милиарда. Това значи, че и аз сам да осъдя себе си и децата ми и българския народ да плащат заради вашите грешки и закононарушения. Аз не искам народа ми и децата ни да страдат заради неграмотни, корумпирани и алчни служители във властта. Нещо повече. Започвам все повече да си мисля и се убеждавам, че някои кръгови с влияние в МВР, съд, прокуратура на всяка цена искат скандал или нещо подобно, за да осуетят дарението ми към българския народ чрез волеизявлението ми, публикувано в медийното пространство, известно вече и на целия свят, с което волеизявление аз съм раздал на целия български народ като дарител и член на Дарителския съвет на Международна фондация Мисия СОС по един брой акции от по 1000 лева по насрещните ми вземания по договорите ми с Украйна на стойност 18,650 милиона лева за срок до 30 години. Също така заверен в Министерството на външните работи и Министерството на правосъдието съпостил, по който договор и договори трябва да получавам по 300-400 милиона долара годишно. А в случай целият български народ трябва вече да получава част от тази сума, разпределено процентно отношение върху общия брой акции от 18 милиона 650 хиляди броя акции и печалбата върху тях, които работят вече за благото на целия български народ, господа. Хубаво да го знаете, тъй като българският народ е вече възложител заедно с мен по тези договори с Украйна, а по Конституция държавата е народа и той, народа е именно суверенна. Или накратко казано вече, държавата е страна по тези договори с Украйна за срок до 30 години и е публикувано на съответните адреси, които съм посочил. За да се спре по-нататъчния апетит за заграбване на чужда собственост от алчни и корумпирани хора с власт, аз като член на Политическа партия ГЕРБ съм заявил многократно и пак заявявам в публичното пространство, пак с волеизявление, че раздавам останалите акции на генерал-лейтенант доктор Бойко Борисов, министър-председател на Република България, тъй като той не е участвал в грабежа на прехода, на който съм му и благодарен, че на времето ми спаси мен, жена ми и детето ни от убийство, пак подготвено от мутри във властта, за което съм му благодарен до гроб. Също така раздавам и част от акциите и на Георги Първанов от АББ и на господин Румен Петков, който ме смяташе едва ли не за Бог, което е направо смешно. И на други приятели, близки, които са помагали в тежките времена на гоненията срещу мен, семейството ми и децата ми,
които нямат никаква вина заради алчността на хора, създадени от пръст. Но нека Бог да ги съди, а Той вече многократно им го показва. Време е да спрете, господа. Народът е собственик на акциите на MTB Еврокапитал АД и ще ви търси отговорност и сметка за щети и пропуснати ползи и нанесени вреди по ваша вина. Помислете си. Затова настоявам преписката да бъде прекратена в случай, че въпросните порочни съдебни актове, посочени в нея, са прекратени. Не желая да съдя никой, защото виждам реална опасност от саморазправа от страна на извършителите на престъпление по моята жалба, а те са членове на ДПС и това е много опасно. Може да застраши етническия и граждански мир в Република България. Дори прекратих преписка до районна прокуратура в град Пирдоп, а от МВР, изпратена през 2014 година, пак по общата преписка и жалба до Министерския съвет, МВР, съд и прокуратура срещу лицето Стефан Дожаров, член на ДПС, за отвличане, побой, изнудване, грабеж и опит за убийство. А сега пак какво? Старата песен на нов глас. Някой в президентството се сетил, извадил пак скелетите от гардероба и тръгва да търси под вола теле. Просто е безумие. Аз прекратявам преписките по делата, но поради лошата координация в съдебната система и неспазване на законовите срокове се получават луфтови и резултата на които са тези порочни актове на закъсняла справедливост. Напомням ви също, че заради български граждани са акционери в MTB Еврокапитал АД София, подведени да лъжесвидетелстват от съд, МВР, прокуратура, това ще създаде конфронтация и нетърпимост в обществото ни, породена от незаконните действия на съда, полицията и прокуратурата. Такива действия са в нарушение на член 6, член 11, член 12, член 16, член 17, член 19 и други от Конституцията на Република България и това застрашава мира в държавата ни. Надявам се, че МВР, съд и прокуратура не желаете гражданска и етническа война в Република България заради хора, които ви излагат, които не признават върховенството на закона, а работят във вашата система. Припознават се някои от тези набедените като ислямисти и други вероятни вероизповедания против православната ни вяра, която по Конституция и по закон е законна. Подобни индивиди са подчинени на чужди интереси и прибягват до саморазправа. А вие виждате ежедневието, поръчкови и публични убийства, безнаказаност и по този начин политически кръгови, чужди на родината ни тласкат държавата ни към гражданска война, май умишлено. Аз не искам това, разберете го, а вие? Настоявам да ми се издаде документ, служебно удостоверение от първо районно на МВР София, по закон, на основание член 133 от НПК, който ми е нужен, за да упражня правата си по член 35 връзка член 42 от Конституцията на Република България и правата си по член 242 от Търговския закон. Явно май трябва още оставки, но в случая нямам предвид вас, госпожо Бъчварова. И току-що взехте поста. Но още веднъж ви повтарям на всички, че не желая да разделяте народа ни. Не искам чрез вашите фалшиви поръчкови дела да ни делите и да ни противопоставяте един на друг. Искам целият български народ да бъде обединен, да бъдем обединени. Един народ, едно общество, една държава, която живеем, за да живеем в мир, разбирателство. Толкова ли е сложно време? Не го осложнявайте. Но ако продължите да тормозите семейството ми с фалшивите поръчкови дела, ще се защитаваме. Бог така е рекал. Напълно законосъобразна и конституционно правна е жалбата ни. И моля да бъдете точни този път. Отговора
да го изпратите на съответния адрес за кореспонденция. Към доказателствата си прилагам и правото си на отговор, публикувано в медиите си и в интернет пространство, и всички публикации с тези констатирани закононарушения и жалбите им за прекратяване. Към жалбата прилагаме следните доказателства, документи, именно копие от вашето писмо за прекратяване на преписка 1789 от 1789 от 09 от 14.10.2014 година и други. Забележка. Молбата изпращам по куриер на съпругата ми Лидия от Етало, за да я подаде до правителството съответните горе изложени институции на Република България и да бъде публикувана в интернет пространство, за да видят всички български граждани и граждани на Европейския съюз, че в Република България власти имащи нарушават Конституция, гражданските права и върховенството на закона. Ето за това са и всички протести на хората и те са прави. Документа, публикуван в медийното пространство, счита за напълно законосъобразен, съгласно Закона за медиите. С уважение, поет-композитор Митко Енчев Димитров, председател на МТВ Еврокапитал АД София и председател на Национално движение Ред, член на политическа партия ГЕРБ, 23.03.2015 година, град Москва. Ще завърша жалбата си, комуникето и волеизявлението си с една песен на дует Ало, наша песен, която е много поучителна и много подходяща в случая. Песента се казва "Парите са побъркали света". Май наистина са побъркали света, тези пусти пари. Но трябва да ви кажа едно. Време е да сложим ред в нашата държава. Нека целият народ да се обедини и да почистиме къщичката си както следва. Власт имащите са наши работници. Ние сме народа, тяхния суверен. Ние сме работодателите им. Стига са намачкани. До тук.
свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както ни прощаваме на длъжниците си, да не въведи нас в изкушение, но ни избави от лукавия.